Сега темата, която ви обявихме преди малко. Срещаме ви с едно момче, 18 годишно, казва се Георги Флоров, застава с лицето си пред нас и пред вас, за да ни разкаже уникални и изключително интересни неща. „Атака“, ГЕРБ и БСП в различни периоди през последната година, а може и повече, срещу заплащане се наемали човека, който ще ви покажем сега, както и други такива, за политически и партийни цели. Георги Флоров, здравей. И добре дошъл. Благодаря. Благодаря ти за това, че прие поканата да говориш лицето си. Някакво притеснение имаш ли да застанеш пред всички? Не, нямам страхове, че заставам с лицето си. Разбрах, че твои приятели, пък и може и не толкова близки приятели... Да, казват, че ми плащат по телевизиите да ходя и да го разказвам. Не ми плащат да кажа от вашия ефир. Ние да кажем, безплатно ни гостуваш. Кажи каква е технологията? Твой частен случай. Почни с първия случай. Ще ни даде повод да се замислим колко такива като теб има по масовките. Много са, защото се набират от агенции за статисти, за филми и за реклами, хора, които участват като мен. И се открояваме малко от малко по-активните хора и ни викат и за протести. Сме ходили, нали? Първата беше за февруарските протести. Първото ми участие в платен протест. Кой те не е? „Атака“. Не само мене, много възрастни хора, жени, които... В смисъл, аз ходя и така просто, за да се забавлявам, да ми минава някакси времето. И някой друг лев? Да. Колко плащат? 5 лева беше февруарските, „Атака“ плащаха по 5 лева, ама явно, защото минава през агенция, затова. Откъде си сигурен, че е „Атака“? Освен, че там... Ходим на съгитката на „Атака“, с знамена на „Атака“, примерно с плакати, флаери, такива работи на „Атака“. Как стана? Кой се обажда и какво ти обяснява? От агенцията, в която бях статист, не искам да споменавам, в която бях статист, не ми се обадиха, бяхме на снимки на нещо и ми предложиха да отида. Как? Кажи думички. Казаха ми, искаш ли платен протест? И аз викам, що не. В кой момент от протестите февруарските бяха включени платените протестиращи? 19 февруари. На 19 февруари, това е денят, в който се проля кръв. Да, групата, която отиваше към... На следващия ден Бойко Борисов подаде оставка. Да, групата, която отиваше към паметника Левски на „Атака“, беше платена. Там ходехме, аз бях в агитката, която ходеше към паметника. Какво трябваше да правите? Левски. Каква беше инструкцията? Принципно на нас ни беше казано само да ходим, да си викам, нали, там другите, каквото викат. Слушаме един, който, нали, той се откорява и той с нещо, като вика, примерно, или като нещо, и по него и ние викаме. Не са ни карали, нали, поне нас, да чупиме нещо, да фърляме камъни и само се защитаваме, нали, ако полицията ни нападне и ние да нападаме. Това е едно уточнение, много важно трябва да направим. Февруарските протести имаха на своя смисъл, значение и цели и всичко, което разказваш, но означава, че всички хора, които са били през февруари на улицата, са получавали пари. Да. Това са групи в протестите. Целите бяха да свалят правителството на ГЕРБ. Това беше ли ви изговорено или просто сега си правиш този извод? За какво друго? Защо преди това не са плащали? Обясни ми технологията. След това обаче да минем и към другите партии, за да не стане технологията, само една тема. Значи през агенция, колко човека според теб сте били? Става въпрос. За агенция вече като се опознахме там, то горе-долу едни уж за „Атака“, те са за ГЕРБ, за всичките. После те организират, като те харесат, даваш им номера и те ти звънат направо. Това са някакви хора, които работят към партийните централи, така ли? Вече излизате от територията на агенцията. Да, и повече пари, нали, да взимаш като си... Следващия път, когато те повикаха, от коя партия беше? Подкрепата на ГЕРБ, като си даваше оставката. Това значи е на следващия ден, вече сме на 20 февруари. Значи ти си бил на 19-ти, за да свалиш правителството. Да, и на 20-ти, за да го... А на 20-ти беше, за да подкрепиш Бойко Борисов, там, когато и прасета бяха доведени. Колко лева в единия и в другия случай? Значи на „Атака“ беше 5 лева през агенция. В смисъл, не знам колко са давали на агенцията, но до нас стигнаха 5 лева. Докато за ГЕРБ мисля, че 20 лева беше. По-добре е било заплащането. Това е протеста, в който Бойко Борисов излезе пред парламента, след като си подаде оставката и имаше любов и почитатели значи към има един него. човек, който ти казва, ти си с него. В смисъл, нали, не давате интервюта пред телевизиите, може да бутнете камера, да се завъртите с гръб. Просто казвате, че не искате да коментирате какво правите, нали. Така, дошли сте да протестирате, никой не го интересува. Подкрепа на ГЕРБ тогава. След това дава и нататък. Това е февруари. После какво става? Аз след това, и аз започнах да си ходя на протестите в подкрепа на правителството, защото се осъзнах, че
Кои протести подкрепа правителството? Тогава? Не в момента, дето върви от В протестите. подкрепа на правителството. Да, дето против Орешарски. Значи те са срещу правителството. Да, извинявам. Да, ти си притеснен в момента, разбирам. Да, Ти започваш след назначението Да, разбрах, че на Певски имам да ходиш на протеста срещу Орешарски. Да, разбрах, че имам собствено Плащал ли ти мнение. някой за това твое участие? Не, предлагаха ми в момента за подкрепа на Орешарски по 20 лева, дето се събират на НДК. Пак от тези хора, дето от Атака, от ГЕРБ и от това, той е един човек там. Тоест, той отговаря за различни видове протести. Да, явно Плащането как става, Георги? Плащането отдалечаваме се след... Значи, разбираме се за определен час. След това се отдалечаваме някъде. Не тръгваме всички заедно, нали, в купом. По двама, по трима уж сме компания, нали, там. То ние се и запознаваме, вече се и познаваме кои сме. Аз като гледам даже новини и такова, аз ги познавам повечето по протестите, които са платени. Да. Да. Всички ли, които се обръщат при среща с журналисти, си крият лицата, според теб ги крият заради тези указания и инструкции, които получават? Да, те са длъжни, защото иначе могат да ги резнат. А доста хора им зависи хляба от тези 20 лева, които ще вземат, за това ходят. Тук говориш за контрапротестите на пилоните на НДК. Да. Участвал ли си? Не. Няма как да участвам. Защо? Не, сега си участвал в платени протести? Да, защото не знаех аз самия какво искам и така нататък, но се осъзнах, че аз не мога да си продавам мнението. Имам аз собствено мнение и глас по различни теми и не мога да отида там. 20 лева са си предлагали за участие в контрпротеста на пилоните на НДК, те, които събират подписи в подкрепа на Значи аз съм привърженик на ГЕРБ, не го крия. Не ме е срам да го кажа. Не си участвал в свалянето на ГЕРБ, нали разбираш? Да, разбирам го, да. Но точно след това разбрах на другия ден, като отидох на подкрепата, че те са хората, които аз трябва да държа, и от тогава вече не. Кажи ми по-подробно за този момент на плащането. След като всичко приключи ли става? Се групата. И къде отива? Зависи. Значи, като бяхме пред парламента, мисля, че някъде около там зад коня ни ги раздадоха. Уличките? Парите, да, те от Шишман улички, да, по Шишман точно, да. Ни ги раздадоха, иначе на Атака, къде? На Александър Невски някъде се събирахме. Къде някъде? Не северния. Северния мисля, че беше... Просто навън се случва това и ти ги дават в ръцете въпросните. Да, на Атака даже и предлагаха и парче пица. Откъде си вземаш пък парчето пица и кога? Накрая. Или преди това смисъл, защото повечето на Атака ги събираха от фитнесите момчета, такива здравички, такива, за да ако стане нещо, нали, да има кръв и така нататък. Те по-скъпо платени от фитнес. 100% смисъл. Не знам, не съм сигурен, нали, за това, но говореше се, че те взимат повече, защото те вършат повече работа от нас. Има ли платени протестиращи на протеста на площад Независимост срещу кабинета Орешарски? Срещу? Лично аз не съм видял. Лично аз не. Аз ходя и мен ме питат постоянно дали съм платен и така нататък. Някой да не те подкокоросва, защото каза, че си привърженик на ГЕРБ, да говориш повече за другите? Не. Аз казвам, че съм привърженик на ГЕРБ, обаче ходих и, нали, за тях там. 20 лева, значи е най-голямата сума, която си... Чул съм, че са взимали и повече. Са ти предлагали или си взел? Да, на мен лично да. Съм взел. Си взел? Да, най-много 20. Има ли провокатори на протеста на площад Независимост? Да. Кои наричаш ти? Значи, 40-тия ден на протеста, дето бели автобус излизаше от Народното събрание. Така, аз бях точно там, най-отпред на първите редици, даже се видях на някои кадри. Не, безплатно. Се видях, нали, по телевизиите. Значи всичко стана там, не са просто да не обвиняват хората, просто дойдоха да ни защитат от другата страна и всички като се изтичаха от другата страна и ни избутаха нас и нямаше как да се избегне този сблъсък. Аз се опитвах да се дръпна назад, но не можеше. Какви бяха провокаторите там? Камъни и шишета, обръщаха се кофи за буклук, взимаха се шишета, камъни, фърляха директно по рейс. И то си личеше... Смяташ, че това не са протестиращите срещу кабинета Орешарски? Не. Но не съм разпознал някой, нали, който да е платен. Защо си толкова сигурен, че са били провокатори? Защото всички, като има асамблея, която е точно до Народното събрание, се събираме вечер след протеста да обсъдиме как ще е другия ден, като плакати, като такова нещо си изготвиме сами с маркери. Това за протеста срещу Орешарски? Да, там се събираме хората общо взето и почти всички се знаеме, нали, там, които ходиме. Вечер остават всички до 12, до 1 поне оставаха, нали? И се знаем и просто аз не съм разпознал някой от платените колеги. Кажи ми за тази агенция, без да изпоменаваш името,
Тя работи с хора, които наема по принцип за какво? Казваш За статисти. филми, за реклами, за предавания като публика. Това си е някакъв Да. легален бизнес. Възрастни хора дори, които едва ходят, ги викат. И възрастни хора. Да. Той имаше много смисъл. Ако загледате кадрите от февруарските протести в агитката на Атака, имаше много възрастни хора. Добре, вече не те наемат. Да, Очевидно. да. Защото вече има мнение и... Ще ги изкажеш Да. по нова телевизия. Сега с Да. какво се занимаваш? Работя в един магазин. Едно уточнение. 4 септември, като каза автобус, се сетих за автобусите, които бяха наети и сега. от БСП. Предполага Да. се преди това, че излизаха представители на Чувам БСП слухове. и така бяха поздравявани. А в същото време имаше и автобуси от ГЕРБ. Те пък си признаха направо. Не знам, аз не съм бил свидетел. Чух слухове, нали, че са били и те платени, обаче аз не съм ходил откакто стана, нали, мелето там на 40-я ден, аз не съм ходил и на тези протести за свалянето на кабинета. Но продължаваш ли да ги харесваш ГЕРБ, след като си наемат хора? Ето и ти си бил наеман. Защо не? В смисъл. Добре. Автобуси наети. Да. Георги Но те Флоров. са такива, предполагаш, платени по начина, по който ти си бил, или привърженици, докарани от някъде? Не знам, мисля, че са привърженици. Може и да са платени. Не знам, не искам да се... Добре, ангажирам с него. да не влизаме вече в слуховете. Напредна много времето. Благодарим ти, Георги Флоров.